Днешният чек за теб е 2048 лева, които да изхарчиш за себе си с любов и благодарност. Аз си позволявам, аз си разрешавам в следващите 30 дни да изживея това виртуално вълшебство на изобилие благодарност към живота, към Вселената и към себе си. Днес изкарчвам, казва се сумата, която имаме за деня, и се записваме в дневника за какво ще изхарчим и как се чувстваме лично за нас. Аз избирам да живея живот преизпълнен от изобилие, като пряк резултат на моята преданост към Създателя. Вижте, почувствайте и знайте как богинята на изобилието раздава щедро пари и блага за всички ни. Кажете си, аз съм готова да приема този дар. Аз обичам и приемам себе си, такава каквато съм, с всички аспекти на моята личност. Аз избирам да живея живота си в благодарност за всичко, което имам и за всичко, което съм. В мен има сила, която може и превъзмогва всичко и така сбъдва всички мои мечти с лекота. Аз се доверявам на моята интуиция и винаги съм на правилното място в точното време. И това е така. Желая ви вълшебно преживяване в следващите 30 дни. Аз съм Веска Тончева, холистичен консултант по енергиен и емоционален баланс. Очаквам ви!